се движи, отиваме на мястото на събитието. Малко лошо времето, може да ни изненада, ама ще видим. Ние сме подготвени с палатка, тя да му мислят. Когато някой ме пита, брат, що не ходиш на дискотеки, нямаш ли нужда да разпускаш от време на време? Еми, брат, моето разбиране за разпускане е нещо подобно. В кръвта ми риска ужасно ме възбужда. Времени педали ме гонят и се натърва. С езика направо целя на стърва. На балкана обичам измами, да харча кенти с екзотични мадами. На балкана мръсни кенти в чували, сменям в крипто и излитам камбани. На балкана обичам измами, да харча кенти с екзотични мадами. На балкана мръсни кенти в чували, съм кюк като и гаска моя баба. Бързи пари, коите епиги, куките ме гонят да ми са от вериги. Тия паши зад мене сума дига дини се, путки на гледка си разпускам в Санторини. Бързи пари и гърмят турбини, за да ги разгрина ще ти трябват години. С едно вдигане на телефона правя по 2-3 бона, 2-2-3 бона. Ще ме видиш в ръката ми да стискам бързи пари, по магистрала да натискам бързи коли. Душата ми е черна, защото бе предадена. Седа ми е в краката, стоката продадена. Бързи пари, бързи